Тогава, когато пообиколиш малко повече бойни полета, бивши, когато стъпиш на продънени гробове, когато минеш през окопи, които и до момента стоят, когато сложиш цигара на гроб на поручик, роден 1896 е убит на тая червена стена, с която започна през 17-та, и видиш, че цигарата изгаря за 1 минута без да има вятър, когато поговориш с старците от двете страни на Нидже, защото там не е само Каймак Чаван, там е Малък Сокол, Голям Сокол, Старков гроб, Кота 1944, Кота 1881, ако щеш Граждан, където е загинал сина на Мърквичка. Намерих едно писмо, уникално. Червенаков е командир на полк, първо е военен аташе, после е командир на, мисля, 6-ти Търновски полк по време на превземането на Тутракан. Той е много близък. От Първа Софийска дивизия. Първа Софийска. Значи много близък на Мърквичка художник. И той казва, той се щупи, той не е същия човек. Това пък е най-големия събирач на насекоми и растения от Плана, Пирин, Витоша, Понор и тези планини в Западна България. Над 10 000 хербарийни листа приготвя и имал пресантимента, че няма да се върне, затова баща му го рисува масло платно с капитанска униформа. Това е интересен чех. Значи, 12-та година командир на взвод в 29-ти пехотен Ямболски полк. Веднага отправката командир на полка е Златарев Кръстю, охридчанин. Това е полка, който успява да си вземе обекта, който му е назначен на Чаталджа или Ритабия, обаче по стар обичай не сме разбрали, че са го превзели и почва да го бие артилерията от към гърба нашата, отпред турската. И там стоят 2 дена от приятелски огън и от турски огън. И после се връщат. Между другото, срещнал друг охридчанин, Пирузев, пак отправка, внук му е оня, който го прибира заедно с Лазар Колишевски за комунизъм, 1943 година. И той му казва, няма ли да дойдете на помощ? Той казва, вие не сте ми командир, ние сте от друга рота. И това е вече точно, войската е жива в този момент. Та Мърквичка после ходи си до Чехия, прави земеделското училище в Садово, което там искат да му кръщават и площад на негово име. И участва в Първата война с Сърбия 15-та година, значи 29-ти полк има тежка съдба, той настъпва в Косово. Това са Суха река, това са боевете на Косово поле по време на тази операция, която е за разгрома окончателния на сърбите. Между другото, това е полка, който преследва бягащия крал, където не са го хванали, защото хванали каретата. А като хванали каретата, вътре се снимали 2000 човека. Да. Вътре офицери. Не, вътре стояли, вътре в каретата, снимали се и за спомени са разпратили едни снимки, аз имам няколко. А сега пишеш Голгота. Така, и за това не може да се пише равнодушно. Сега пишеш Голгота. Явно не е равнодушно. За коя Голгота става дума? 100 дни, в които ние губим много хора. Почне да прави втори том на Каймак Чаван, който е почти готов. Това е обяснение. Това е, че е военната книга. Защото ако Каймак Чаван го бях написал сухо, по сводки, доклади, доколко са останали, не е интересно. Има всичко. Има отказ на роти да се бият. Защо? Горе на върха. Значи това е по доклад на Алекси Попов, като командир на бригадата, преди да дойде Стефан Богданов и да поеме командването на 19 септември, заради липсата на снаряди от нашата артилерия. 32 км е трябвало да качват на ръка или на магаре до някъде, докъдето може снарядите. 2 пътеки. Дясната пътека е била за 56-ти полк, този е мобилизиран в Казанлък. Лявата е била за 11-ти пехотен Сливенски полк. Тоест, горе на върха ние имаме 2 полски батареи 8 оръдия, 2 планински батареи тогава по 3 оръдия са били тези и едно 10,5 сантиметрово германско оръдие, което не стреля, защото няма снаряди. А доколко сме били равностойни? Като въоръжение? Като състав, ясно. Отдолу има 62 батареи, които се снабдяват с железница. Говорим само за сръбските. Значи колко срещу колко батареи? Значи съотношението в артилерия 25 към 1. В полза на сърбите? Значи дивизия и половина Сърбия, значи цялата Дринска, половината Дунавска. Французи, които много интересно, като пристигат на полисражението, преминават веднага под командване на сръбските командири. Докато ние, ако поискаме германски самолет от летището в Битоля да прилети на артилерийското поле, трябва да поискаме от
съгласие от щаба на действащата армия, те да уведомят командването на щаба на групата армии Маккенсен, те да върнат разпореждането на действащата армия и тогава вече да излети самолета. Тоест ние към момента 16-та година не разполагаме със собствена авиация, която да може да излети и тя е съюзническа повече. Значи горе-долу като в днешно време. В рамките на шегата. Хляба е пристигал един път седмицата. Дрехите, значи, тъй като почнах да пиша Каймак Чалан, нещо се отплеснах и стана една друга книга, която е много по-жестока от Каймак Чалан. Значи към момента, ако кажа, че съм на 1400 на страница, това са 2 тома, които описват точно 100 дни от най-тежката година на войната, 16-та. Това е периода 16 август, 16 декември. Какво се случва в този период? Вчера се занимавах само с 22-и тракийски полк и 14-ти македонски. Това е 7-ма Рилска дивизия. Като слизат те в полето Демир Хисар, между тях и французите е 5-ти гръцки корпус, който както е неутрален, така оказва съпротива, налага се да бъде разоръжен. Имаме жертви, има и жертви от гръцка страна. Но когато те отиват на Календра, там после е убит Димчо Дебелянов на 1 октомври 16-та година и той е в списъка на тези загинали, да вземат да разбият един втори зуавски полк. Значи това са зуави, които са мобилизирани. Една част са колониални, една са териториални войници. Участвали са обаче в сраженията при Марна и в сраженията при Ипър. Били са елитни което бойци. Означава, че това е действащ полк значи смлели са го. С една атака от 4 до 5 след обяд на 20 август са ги смлели до... Българите срещу френските зуави. Да. Напипали са ги в един овраг, каквото са пленили, останалото е изчислено. И като влизат в село Еникьой, вътре намират цялата поща и цялата полкова архива. Вътре има всичко, с заповедите, с други неща и те казват, странни хора са френците. Те се оплакват, че нямат безжична връзка на радиостанцията. Те се оплакват, че им закъснява храната и не е толкова разнообразна, колкото на англичаните. Изкъсали им се обувките, а униформите закъснявали с подмяна. Те, ако беха на наше място, когато ние получаваме хляб един път седмица, значи хляба е твърд, за да се яде по-малко. Тогава при раняване се дава по-малко кръв. На Каймак Чалан са го размеквали в вода. Солен кашкавал и солено говещо. Това е яденето. Значи лук, сланина, каквото си има, но това войника си го носи. Измокрен, гладен, уморен не е просто песен. Значи така си е било. Значи Калин Найденов, който е министър на войната, един офицер от Широка лъка, после загива в атентата Света неделя, тая гробница. Като започва войната, създават една команда, която се занимава с прехраната. Управление по прехраната. Тъй като нашите мислили, че войната ще продължи 4 месеца, изяли цялото ядене до януари. И януари започваме една реквизиция, която казва, едно е да събираш по полето септември-октомври, а друго е да събираш януари, когато има и виелици. Тоест, нищо не се е променило от тогава до днес. Ако на Южния фронт 260 хиляди наши, 20 хиляди австрийци въгъла в Албания, една дивизия германци, 205-та, и всичко останало е наше. Отсреща има 400 хиляди от целия свят. 27 националности. Фантазия. Идеята е била пробив на българската линия по направление Битоля, Прилеп, Кюстендил, София и среща в София с румъно-сърбо-руснаци. Войната е приключвала за отрицателно време, защото се прекъсва връзката между двете централни империи и Турция. Точно това се разиграва в дните от 16 август, началото на Леринското настъпление на нашата армия на юг, по посока Воден-Чеган, и свършва с смяната на генерал Жофър, началника на генералния щаб на Франция, като една от причините за тази смятам, включително и неуспешната офанзива. Както пише генерал Дихтерис, една много интересна персона, после началник щаб на Колчак, умира в пустинята Гоби, някъде към Пекин. Той е бил на руската бригада, доколкото се спомням. На едната от двете бригади, другата е Леонтиев. На македонския фронт срещу нас са били и руски бригади. Това са усилени бригади, 9000 войника и по 900 офицери вътре. Тоест много силни бригади. Значи има една улица Бигла в София. Знаеш къде е връх Бигла? На 5 км западно от Лерин. И сега се казва така, 1927. Един поручик Велинов от Кюстендил. Една полурота, 120 човека, 4 офицерски кандидата, 2 картежници. 26 часа бой,
на 2 руски полка, 3 и 4 и на една френска бригада. Съотношение? Смазващо. Дихтер изказва така: не можех да пише писмо на малкия граф Игнатиев. Имам копия на писмото. Казва: не можех да разбера кога атакуваме ние, кога атакуват българите. Викаха ура и се избиваха с ножове. Когато се качихме горе, разбрахме, че няма 2 батальона, т.е. 2 дружини, има 120 човека, намерихме един полужив. Те бяха решили да стоят до последно. Примерно, за да духа на армията, че е жив, губим 5 роти. Забравяме ги. А в Добруджа колко губим? Не, губим 5 роти, изгубваме ги. Да. Забравяме ги долу на село Звезда, някогашния град на Климент Девол, под Преспанското езеро. Тоест, французите настъпват Костор, Битоля по този път, от другата страна вървят 6 сръбски дивизии. И нашата първа армия на генерал Бояджиев, после на генерал Гешов отстъпва. И ние забравяме, че сме изпратили един отряд, 6 роти, които стоят дълбоко в тила на врага, на французите. Да. И получават, обаче имат радиостанция. Получават да оставят една застава, която да пази пътя Ресен Корча, а другите да пъднат Горбец планина. Това е планината на Дъмбени, там където е роден Чакаларов и всичките ни воеводи в Егейска Македония. Загубили се в мъглата. Връщат се обратно в Звезда, докладват, че се загубили, те казват на командира Кабакчиев, му казват: ти си малодушен, ще те разжалваме. На другия ден той тръгва. 18 дни се прибира с бой, където види френска дружина, т.е. разбира и батальон. Напада се, като се пуснат с водове по 78 човека, 3 взвода отстрани, останалите върват по фронта, бият французите, изяждат яденето и продължават. И така се прибират на Буф. Минават линията на фронта, обаче ми се видяло малко, те ги пратили на 120 км на Градешница. Тези се бият до 15 декември, от 1800 човека остават 100 живи. Значи, примерно на Северния фронт Кобадин е страшно. На 19 септември ние губим примерно в порядъка на 3000 войника и около 80 офицера. И много е интересен един випуск. Само да кажа, че Америка губи толкова при Пърл Харбър. При условие, че това е 100 милиона нация. Да, ма за Пърл Харбър има филми, а за Кобадин няма. Тук, дето се занимавате с видеожурналистика, ми направете ги. Значи горе е страшно. Да. Значи това е опита от движения да се вземат позициите. Отсреща се оказва, че има повече дивизии. Обикновено е така при нас. Атакуващите са по-малко от тия деца отбраняват. Докато правило е, че трябва да са 3 към 1 в повече. 3 към 1. Ти ако смяташ съотношението на Тутракан на превземането, горе-долу си 1 към 1. Но просто те са били готови да пригризат фортовете с зъби. Това са други хора. Намерих им дневници, намерих им писма. Значи, там се говори за отечество, сега говорим за страна. Ма много голяма разликата. Значи, начин на възпитание, те боготворят командирите, които вървят отпред. Значи, има един випуск, който завършва 1915 година. Това е най-големия випуск на военното училище. Казва се 35 Рилски. Да. На 25 август ги произвеждат Рилски манастир. Имат един месец и отиват на фронта. От този випуск е Цирункаров. Цирункаров е роден в едно село Валовищ, над Валовища. За него ще разкаже на края на предаването. Да, този. Ние така почваме на 6 май програмата винаги. С човека, който свири с гайдата, Шуми Марица. Да. Намерихме гайдара на Валя Балкански, го помолихме да ни изсвири. Той чеса глава и каза: не знам там дали свират на шопка или на кабагайда. Защото близо и Родопи, близо и Шуполка. Викам: тако предлагаш? Той каза да го изсвири на двете, пък вие си го обработите. Питам накрая: какво дължим за запис? Той казва: тук Господ дължи. Ние го дължим на Господ. Значи, намерих къде е роден, намерих фамилия. От този випуск, примерно на 19 септември, загиват 8 човека за един ден. Пръснати в различни части. Но им 3, които са служили заедно. Погребали се ги заедно и войника, който пише за това, казва: те живяха заедно, служиха заедно и умряха заедно. Получиха униформи, на които не можаха да им се нарадват преди да ги изкалят. Научиха се да отиват на бой с песни и да умират с усмивка, докато летяха от победа към победа.